Търсиш ли картина, която просто запълва празното място на стената? Или търсиш произведение, което всеки ден да ти носи емоция? Какво те накара да се спреш точно на тази картина? Какво различно видя в нея, което не можа да видиш в другите? Предполагам си разглеждал много различни картини, без нито една от тях да те докосне истински. Купувал ли си модерни картини, които след време стават просто част от интериора? Има ли в дома ти картина, която всеки път, когато минеш покрай нея, те кара да спреш за момент и да я погледнеш? Повечето картини са създадени за да изглеждат красиво, но красивото не винаги оставя следа. Домът може да бъде обзаведен перфектно и въпреки това да му липсва характер, история, емоция. Моите картини не са отпечатъци и не са правени по шаблон. Всяка е правена на ръка и носи собствена идея, символика и настроение. Независимо дали е мандала, портрет или абстрактна картина, целта е не просто да бъде украса, а да бъде произведение, към което ще се връщаш с поглед отново и отново. Ако не избереш картина, която те докосва наистина, най-вероятно ще избереш нещо, което след време дори няма да му обръщаш внимание. Дори няма да забелязваш. Но когато намериш картина, която говори на теб, то остава част от ежедневието ти години наред. Оригиналните произведения съществуват само в един екземпляр. Ако искаш да нарисувам мандала, портрет или абстрактна картина, напиши ми лично съобщение, за да обсъдим цената и размера.